на 24 септември в Калифорния един стартъп е успял да постигне нещо нечувано към днешна дата и това е двама души по време на сън да си предадат едно съобщение. То е било много кратко, само от една дума. За съжаление, търсих и не можах да разбера коя е тази дума. Но какво е точно това, което се е провело? Първо, един човек е бил поставен в състояние на така нареченият на английски lucid dream, което да си с будно осъзнаващо съзнание, че сънуваш, след което са установили, че и втория човек е в същото състояние. На първия в началото са му предали кодовата дума, след което втория човек, събуждайки се, е потвърдил, че по някакъв начин те са си комуникирали в съня. Сега, мен лично хем леко ме вълнува тази новина, защото съм чувала всякакви неща, свързани с това как примерно можем да възстановяваме детски травми благодарение на подсъзнанието ни в състояние на сън. В същото време си казвам, бе, хора, нямаме ли някакво такова поне малко спокойствие гарантирано на ден, поне като спим? Не знам, някак... Ама то лошо, че ние не си общуваме без да спим на живо, а започнахме сега да си общуваме на сън. Да, не, това ако почнем да контролираме и ако може да контролираме подсъзнанието, то тогава няма да е подсъзнание, то тогава ще стане съзнание. Това е цялата... Не, ама защо може да е подсъзнание, все едно да имаш някакви такива заключени неща в тебе, страхове и така нататък, и да се сблъскаш с тях. То пак си е подсъзнание, просто го извеждаш на повърхността. Още е проблеми. Не. Вероятно има някаква полза от всичко това, от това научно откритие, но да, те първо ще разбираме. А има ли вариант някой да се е правилно заспал и... Ами, предполагам, че доколкото разбрах, май са били на коренно различни места. Аз мисля, не са били в някаква непосредствена. Те са били на различни. Не искам да всичко от подсъзнанието. Да, и аз не искам. Понякога това е здравословно и потискаме, за да бъдем спасени от нещо, някакви неща, спомени, емоции. Защо да ги вадим? Да, ако се отразяват, разбира се, на живота. Ние отразяват се 100%, ако може да контролираме. То тук не става дума да вадиш нещо, просто да комуникираш на сън, защото те чрез някакви устройства са хванали мозъчни вълни и са дали една дума на единия. Интересно. Той бил повторил думата. Това не знам как повторил. Коя е тая дума? Ами не я казва думата. Ако беше български експеримент, ще я да знам коя думата. Аз няма нужда да спим, даре. Да, ми ума. Погледни ме. Една дума ми се върти в главата. Коя е? Реклама. Написах думата преди това. Това е.